Искам да направиш нещо. Слушай. В туалетната масичка има една видеокасета. Искам да я вземеш и да я скриеш. Разбра ли? Мултивидеоцентър представя Без скривалище. Участват Крис Кристофърсън, Дрю Баримор, Мартин Ландау, О. Джей Симпсън, Дей Янг, Зиев Ривъч, Брус Уейтс и други. Музика Робърт Регланд. Оператор Роберто Деторе Пиецоли. Сценарист и режисьор Ричард Данус. Памела. Ела при мен, Памела. Ела при мен, сега. Къде си? Тук. Какво искаш? Разгърди се. Защо го направи Памела? Аз те обичах повече от всички останали. Повече от всяка друга. Чия си ти? Твоя. Не знам откъде да започна. Толкова много неща искам да запомня. И още толкова да забравя. Реших, че ако го напиша и го оставя за малко настрани, ще разбера какво точно искам да ми остане като спомен. 3 септември. Скъпо мое дневниче. Знам, че не съм писала нищо от известно време, но толкова неща се случиха. Предполагам, че трябва да започна с Джо Гарви. Но не мога да реша какво точно да напиша за него. Той не приличаше на никого от хората, които съм познавала.
Шефът му веднъж ми каза, че Гарви е най-доброто ченге, с което е работил някога. Че бил верен на приятелите си и на службата. В полицията на това казват добро ченге. Да си верен на службата. Какво правиш тук? Заповядаха ми да дойда. Кой? Началника обади ми се вкъщи. Извинявай, трябваше да ти кажа, че той е тук. Забрави го. Какво научи? Така, чакай да видим. Бяла жена. Възраст 24. Памела Хенли. Смъртта е настъпила снощи по време на репетиция, поради прободни рани в областта на врата, гърдите и таза. Раните са от нож или бръснач, по-вероятно от нож. Все още не е потвърдено. Няма свидетели на убийството, но извършителят вероятно е мъж. Откъде знаят? На някакъв циничен работник му се сторило, че забелязал мъж зад сцената. Виж това. Татуировка наглезена. Може да е част от телефонен номер или нечи рожден ден. Знаеш ли какво е най-странното? Няма никакви белези по ръцете, което означава, че не се е защитавала. И така, господа, удостоени сме с присъствието на инспектор Джо Гарви. Ела тук, Гарви. Нека всички да те видят добре. Пред нас е един полицай, който не знае какво означава думата лоялност. Сега ще ви покажа какво е това да си аутсайдер. Получаваш най-отвратителната работа, която съм в състояние да ти намеря. Дай ми ключовете. Започни с проверка на апартамента на момичето, а когато свършиш, докладваш лично. Ще ти намеря и друга подобна работа. Мърдай! Ако имаше смелост, щеше да се гръмнеш и сам да си направиш услуга. Провери дали съседите не знаят нещо. Добре. Някой ченгета казва, че с годините Джо Гарви е свикнал да действа с тъпата смелост на много патил човек. Никога не можах да разбера какво точно означава това. Спомням си деня, в който се запознах с него. Имаше студени очи и страховито лице. Джо Гарви беше от хората, които могат да те оплашат само с поглед. Понякога ченгетата обичат да го правят. Слагат си строга физиономия, за да те накарат да мислиш, че са проникнали в най-потайните кътчета на душата ти. И това ги кара да бъдат безсърдечни и подли. Само че Гарви не можеше да ме заблуди. Знаех, че това е просто нормалният израз на лицето му. Не мърдай. По дяволите. Сложи ръцете на тила.
Направи една крачка и се обърни. Ако искаш пари, просто ще си пусна чантата. Направи една крачка и се обърни. Как се казваш? Тинсъл. Тинсъл коя? Тинсъл Хенли. Какво правиш тук? Тук живея. Така ли? Коя е стаята ти? Да не си решил да ме изнасилваш. Коя е стаята ти? Тази. Каква ти е Памела Хенли? Сестра. Имаш ли документ за самоличност? Само карта за автобус. Покажи я. Би ли си свалил пистолета? Покажи я. Добре, пусни си ръцете, аз съм полицай. По дяволите, ти си бил ченге. Защо си дошъл да ме плашиш по този начин? Съжалявам, не знаех. Това, че си ченге, не ти дава право да идваш тук и да тикаш пистолет в лицето на хората. Можех да получа инфаркт. Разбра ли? Казах, че съжалявам. Добре, да аз какво да правя? Знаеш ли, че онзи ден един ми открадна $11 в парка, а теб те нямаше там да му завреш пистолета в лицето? Ако го видя, ще го убия. Кой друг живее тук? Няма нужда да отговарям на въпросите ти. Ти си в моя апартамент и трябва да ми кажеш какво правиш тук. Случи се нещо с сестра ти. Да, знам за Пами. Снощи някой я е заклал. Пише го във вестниците. Голям тъпизъм. Какво? Тъпизъм, лоша новина. Лоша новина ли? Какво искаш да направя? Да се кося? Тя е мъртва. Не мога да направя нищо, за да я съживя. Освен това съм осведомена. Няма закон, който да ме накара да плача на публични места, за да ме видят хората. Аз плача насаме, така е по-искрено. Не ме интересува къде ще плачеш. Но да наричаш убийството на сестра си тъпизъм, това шокира дори мен. Не ми казвай как да се чувствам. Тя е мъртва и не мога да го променя. Излизам. Не мърдай от мястото си. Не може да ми заповядаш какво да правя. Седни. Пусни ме. Казах да седнеш. Значи това обичате вие, ченгетата, да заповядвате на хората. Точно така. Изключи ме от тази сметка. Няма да изпълнявам заповедите ти. Добре. Кой плаща найема? Памела. Кой е купил кожените палта и обзавеждането? Памела. Не и със заплатата си на балерина. Откъде е взела парите? Не знам, питай нея. Правиш се на малка умница, нали? На колко години си умнице? Не е твоя работа. Това е разследване за убийство и всичко е моя работа. На колко години си? На 22. Имаш карта за автобус, не си на 22. Няма да те питам втори път. На 19. Събери си нещата и идваш в участъка. Чакай малко, чакай. Не ставай толкова груб. На 14 съм. На 14. Къде по дяволите са родителите ти? Мъртви са. Пами се грижи за мен от 9 годишна. 14. Имаш вид на 30 годишна шафрантия. И ти не си първи красавец. Ще изпратя някой социален работник да те вземе. Ще отидеш в сиропиталище. И не дай да ми хленчиш, нямам нищо общо с това. Ето ти телефона ми в работата ми и вкъщи. Ако се сетиш за нещо, което трябва да знам, обади ми се. Нека ти кажа нещо, малката. От 19 години съм чеге и все още чакам да срещна първият нормален човек. Знаеш ли какво, умнице? Този човек не си ти. Проверих при съседите. Не ми казаха кой знае какво. Ти откри ли нещо? Има скъпи кожени пълта. Когато дойде анализа на съдържанието, опитай се да разбереш кой ги е плащал. Знаеш ли какво е това? Нямам представа. Обади се на детските служби да приберат една малолетна. Хенли има сестра. 14-годишна плодова тортичка на име Тинсъл. Тя е предупредена. Ще плаче вкъщи, защото така било по-искрено. Знам, мислиш, че ми има нещо, защото не плаках за Памела. Исках, но не можех. Не съм го казвала на никого. Но аз не мога да плача. Не знам къде да намеря сълзи в себе си.
И затова се преструвам. Няма голямо значение за мен. Толкова ли съм лоша? Това е този тип обществени отношения, от които не се нуждаят нито града, нито полицията. Убийство за театралната сцена. Това ще бъде новината в цялата страна. И така, капитан Арс ще продължи да бъде прекия ви началник. Доктор Розън от отдела за смъртни случаи временно е прикрепен към вас. Чуйте ме. Всеки скапан политик в този град ще се опита да си оправи репутацията, като се разходи по кокалите ни, ако не оправим бързо случая. Нека ни им даваме тази възможност. Инспектор Гарвей, искам да те видя в кабинета на капитана. Ще регистрирам двама ни. Затвори вратата, Джоузеф. Да си дойдем на думата, Франк. Питай го какво мисли за армията на свободата. Копале такова. Един от най-добрите ни хора беше застрелян хладнокръвно. Ако още не си наясно, значи не си подходящ за тази значка. Не го искам в отдела си. Ще поговорим за това. Бих искал да използвам кабинета ти. Хайде. Ще те изхвърля, Гарви. Придържа се стрикно към устава. Но ще умре като капитан. А ти си или глупак, или издънка. Мисля, че съм по-малко и от двете. Казах истината. Така ли? Истината е, че един от хората ни беше застрелян. И аз имам проблем, който направо разкъсва всички ни, защото други двама полицаи твърдят, че първо било стреляно по тях, а ти не си сигурен какво точно е станало. Правят се на каубой, Франк. Отишли са там, за да пречукат някого. Не знам. Ти беше подкрепление и не си видял какво се е случило. Познавам ги. Добре? Да речем, че това е мнението ти. Те са твои колеги. Някои хора биха желали да не ти се размине, ако решиш да отстояваш тази позиция. И дори сами биха предприели нещо. Не ми пука. Но на мен ми пука. Искам да знам на какво държиш. На дълга или на справедливостта? Мислех, че в дълга ни влиза и справедливостта, Франк. Така и трябва да бъде, може би някога в някой по-добър свят. Само, че нека се справим с това, което в момента е пред нас. Не го проваляй. По дяволите. Ти беше една от големите надежди в този отдел. Можеше да бъдеш всичко, което пожелаеш. Моето поколение е готово да действа. Кой по дяволите ще ръководи отдела? Ще те оставя да работиш по случая, Хенли. Нека другите се оправят с останалото. Това е по-важно. Провери доклада на следователя да не сме пропуснали нещо. Джозеф, нека ти кажа още нещо. Повечето ченгета биха ме целунали по лявата буза и щипнали по дясната, за да получат половината от вниманието, което ти оказваме аз и отдела. Сега се разкарай от тук. Изхвърлиха те от случая, нали? Съжалявам, капитане. Не позна. Няма да ходя в никакво сиропиталище. Има ли някой тук?
Ти ще умреш като Памела. Спрете! Спрете, чакайте! Джо, стой тук. Не дай да ходиш там. Мамка ти, копеле мръсно. Ще те убия. Ще те убия. Проклет да си. Копеле мръсно. Ще те убия. Да. Някакъв тип с нож се вмъкна в апартамента ми, щеше да ме убие. Кой се обажда? Тинсъл Хенли. Един мъж се вмъкна в апартамента ми и каза, че ще ме убие като Памела. Чакай малко. Къде си? При театър Лоредо на булевард Вентура. От детската служба не дойдоха ли да те вземат? Дойдоха, но им се скрих. Няма да ходя да живея с непознати. Добре, чуеме сега. Намери някой полицай и му кажи какво се е случило. Няма да се разхождам да търся полицай. Оня тип може да ме е проследил. Ще ме напъха в някоя кола и ще ме причука като Памела. Какво си ме зяпнал, бе, тапанар? Нали ми каза да ти се обадя, ако се случи нещо? Държиш ли на думата си или не? Не държиш, нали? Добре, сега прави точно това, което ти кажа. Какво виждаш? Някаква тераса с пейки над магазина. Не говори с никого. Веднага се качи там и ме чакай. Хвърли слушалката и тръгвай. Знаеш ли, малко ме е страх. Знам, просто я хвърли. Добре, тръгвам.
Керън, някой се е опитал да убие малката Хенли. Какво се е случило? Не знам. Ще я взема от Лоредо на булевард Вентура. Ела за подкрепление до 20 минути. Добре. Хайде. Слушай, доста се забави. Знаеш ли колко хора ме гледаха? Мърдай. Къде отиваме? Домът за малолетни утре не работи. Ако не искаш да прекараш нощта в участъка, ще дойдеш при мен. При теб? Майтап ли си правиш? Предпочитам да ида на заболекар, отколкото при теб. Имам поне 10 приятели, при които мога да преспя. Никакви приятели. Защо? Защото онзи може да ги познава. Той знае, че си сама вкъщи, нали? По-бързо. Значи трябва да дойда, защото ти го казваш. Ако искаш, идвай, не ми пука. Щом държиш онзи да те намери, нека да успее. Няма нужда да ми викаш. Чувам много добре. Слушай ме, подяволите. Влизай. Какво пишеш? Интересува ли те? Не особено. Не съм сигурна. Пиша за едно момче, което измислих. Казва се Боби Блу. И какво прави той? Каквото поискам. Пише, че сме отишли в музея и си говорим за разни неща. Зад нас има една кола. Знам, това е полицайка. Внимава някой да не ни проследи. Как е разбрала, че сме тук? Ти ли се обади? Отлично. Джо Гарви се мисли за голяма работа. Мразя скапаните ченгета. И най-вече Джо Гарви. Но честно казано, радвах се, че държеше оня с ножа далеч от мен. Хубаво ми беше, че той ме закриля. Приличаше на истинска драма. Нямаш ли някакви нормални дрехи? Тези са нормални. За проститутка да, но за 14 годишно момиче са странни. Разкарай това. За Бога, дръпни си полата надолу. Забрави това, което ти казах. Мразя го. При първа възможност ще се чупя. Трябва да разкажеш на полицията нещо повече за сестра си. Няма нищо за казване. Никой не преследва хлапета без причина. Можеш да спиш тук. Облечи го. Ще остана с тези. Прави каквото искаш. Банята е до хола. В хладилника има храна. Аз съм в спалнята. Не се опитвай да бягаш, вратата е със сигнализация. Чакай малко. Аз вече нямам семейство. Какво да правя? Не знам. Мога ли да говоря с някой, който да ми помогне? Опитай в службите за малолетни. Те имат опит. Защо ме преследва оня тип? И аз не знам. Знаеш, нали си ченге? Трябва да имаш някаква представа. Защо иска да ме убие? Сигурно знаеш нещо за сестра ти или за човека, който я е убил. Във всеки случай има причина. Не искам да слушам за другите ти проблеми. Намери си някой, който го е грижа за теб и го питай. Аз не мога да ти помогна.
Познавам я. Тя е приятелка на Памела. Гарви, това ще ти хареса. Кожените палта на Хенли всички са купени в Пейдж Стенли. Платени са в брой и сметката е подписана от някой си Джон Доу. Някакви отпечатъци в апартамента. По прозореца нищо. Но ще сравним останалите с тези на малката и на сестра й. Намерих една социална работничка. Тя ще я заведе някъде, докато успеем да я уредим. Ще дойдеш ли с мен? Намерили сме ти жилище. Добре ли е малката? Да. Радвам се, защото се притеснявах. Знаете ли какво е това? Никога не съм го виждала. Имате ли представа какво означава числото 8141? Не. Беше татуирано на глезена й. И на задника и да беше. Пак нямаше да знам какво означава. Джозеф, Защо не престанете? нещо друго? Отивам в моя клуб. Ела да обядваш с мен. Искам да ти кажа някои неща. Ще те закарам. Мислех, че Господ се грижи за тези, които не вършат нищо лошо. Никому не съм сторила зло през живота си. Затова не знам защо се опитват да ме убият. Не разбирам какво става. Може би Господ вече не е същия. Би ли ми донесъл списъка на членовете? Благодаря. Бил ли си тук преди? Не. Скъпо е, но си заслужава. Когато умря жена ми, се бях шашнал. Всичко под краката ми се клатеше. Не осъзнавах колко съм разчитал на всекидневното еднообразие, което си бяхме създали през годините. И тогава едни приятели ме доведоха тук. Много е приятно. Всъщност това е единственото място, където се чувствам удобно. Добър ден, господин Маккей. Добър ден. Благодаря. За какво искаше да говорим? За теб. Избери друга тема. Харесва ми онова, което чух онзи ден. Ти си идеалист. Нали знаеш какво означава това? Идеалистът е човек, който се опитва да поддържа мечтите си живи, въпреки че реалността му пречи. Ти много приличаш на мен. И двамата имаме еднакви мечти. Мечтаем за справедливост. Защо изведнъж се заинтересува от мен? Ти винаги си ми бил интересен. С гордост наблюдавах как се издигаш в професията, Джозеф. Повечето от старците на върха на стълбата, от шефа надолу, спекулираха с това, кой ще ги катурне. Всички мислеха, че ще си ти. Това беше едно време. Да, едно време. Начинът, по който реагира след убийството на жената и детето, се приемаше от някой като ненормален. Затова ти свърлих от списъка. Знам, че е болезнено за теб. Но ми слушай до край.
Хората от моето поколение се борят да останат на власт. Вече са забравили какво е да си обикновен полицай. За вас, господин Макей. Както и да е. Ето ти историята на клуба. Нямам намерение да ставам член. Прочети я все пак, вземи я. Да. Идвам веднага. Опитали се да убият малката Хенли. Тя избягала, но полицая и жената от детската служба са застреляни. По-добре върви. Знам какво се е случило. Ще си махна ръката. Не вдигай шум. Ясно ли? Убиха двама, опитаха и мен. Тихо. Там има една кола. Извиках подкрепление. Да се махаме от тук. Не знам защо ме преследват. Тихо. Не знам нищо. Хайде. Тръгвай. Къде отиваме? В участъка? Не, оттам са те проследили. Идваш у дома до утре вечер. Не искам. Не те харесвам. Ще си отида вкъщи. Промъквам се без да паля лампата. Никой няма да разбере. Да не си откачила. Запомни, вече не живееш там. Тогава къде живея? Никъде. Запомни, никъде. Мърдай. Винаги ми заповядваш с изречение от една дума. Остави си ключовете на масата. Защо? За да не се връщаш там. Престани да се държиш като пикла. Дори не ми благодари, че ти спасих живота. Благодаря ти, че ме спаси живота. И какво сега? Сега ще ядеш. Ми ако не съм гладна? Ще ядеш. Цял ден си тичала, нямаш пари. Поне аз не знам да имаш. Сядай. Мислиш, че знаеш всичко, само защото си ченге. Дръжки знаеш. Добре говориш за 14 годишна. Значи сестра ти не е забъркана в нещо, заради което се я убили. Точно така. Грешиш малката, май не схващаш за какво става въпрос. Някой е изпратил 3 професионалисти да те убият. Разбираш ли това? И аз трябва да ям, докато говориш за смъртта ми. Много умно. Тя имаше ли гаджета? Разбира се, че имаше. Много или само един? Един. Имаше само един. Не съм гладна. Яш. Все едно, че не съм ти го казал. Аз нямам ли права? Как се казва той? Не знам нито името, нито как изглежда. Когато Пами искаше да е сама, аз ходех да спя при приятели. Колко често? Откъде да знам колко? 2-3 пъти в месеца. Значи 2-3 пъти в месеца сестра ти те изпъждаше, докато гаджето я е спал с нея. Какво означава това? Тя беше пълнолетна, можеше да прави каквото си иска. Да, но защо това гадже, което е спяло с нея, не се обади, след като е разбрал, че е мъртва? Какво е това? Откъде да знам по дяволите? Памела беше танцорка, всички я обичаха. Тя не се занимаваше с нищо друго. Разбра ли? Труден случай си, малката. Опитвам се да си напомням, че си в беда, за да не те изхвърля от тук. Хайде изхвърлиме. Точно това искам. Кой номер носиш? Ще ти намеря нормални дрехи. Ще ми купуваш дрехи? Отговори на въпроса. Защо винаги шикалкавиш? Кой номер носиш? Трети. Нося трети номер. Защо си ядосана през цялото време? Не съм ядосана. Глупости. Имаш вид на човек, който иска да откъсне главата на някого. Това е само временно и ще отмине след 2 минути, когато ще си отида. Няма повече да те слушам. Защо не плака за сестра си, щом толкова я обичаше? Не знам. Чувствата са си мои, не твои. Ти си скапано ченге, а не лекар. Права си. Аз съм скапано ченге и това не е моя работа.
Не се опитвай да избягаш, докато ме няма. Онези може да са навсякъде. Ще се върна след 1 час. И почисти това. Матю, Марк, Люк и Джон. Бог да бди над моя дом. Един да пази, един да се моли и 2 на душата ми да дирят покой. Ало? Джолин? Да. Здравей, Тинсъл Хейли се обажда. Добре ли си? Да, добре съм. Исках да си поговорим, чувствам се самотна. Къде си? При ченгето, с което приказва в участъка. Истински плъх. Нали знаеш, че при мен има място? Не мога. Забрани ми да напускам къщата. Изплаши ме. С кого говориш? С Джолин, приятелката на Памела. Повече никакви разговори. Да не си се побъркала. Какво правиш с тези снимки? Просто ги разглеждах. Остави ги. Ето ти дрехи. Кое е момичето от снимката? Така и не можах да го разбера. Един път ми помагаше, друг път се държеше като пълен идиот. Бях изнервена. Не знаех каква роля трябваше да играя. Вземи снимките от моргата. Искам да проверя нещо. Донеси и докладите за убийствата през последното денонощие. Вземи ме утре сутринта. Защо стоиш там? Къде да отида? Не ми се спи. Върви да си лягаш. Защо си ядосан? Не съм. Ядосан си, защото ми викаш. Викам ти, защото си голяма досадница. Какво съм направила? Ровила си в бюрото ми. По дяволите казах, че няма да го правя повече. Когато върша глупости, не казваш нищо, а когато си стоя просто така, започваш да ми крещиш. Не мога да те разбера. Ти си едно скапано, малоумно ченге. Здрасти, приятел. Как е? Не мога да се оплача. Нещата се развиват чудесно. Мисля, че някой ни наблюдава. Това е приятеля ми, Али Уилър. Ще бъде с теб, докато ме няма. Как си, млада госпожице? Сигурен съм, че ще си прекараме добре заедно, нали? Не би трябвало да има проблеми, Али. Ако се появят, ще струша няколко глави. Не се приближавай до прозореца. И никакви телефони. Кога по дяволите ще си дойдеш, Гарви? Защо? Оставяш ме при човек в инвалидна количка, който държи чук в ръцете си. Дори не го познавам. Казах ти, че ми е приятел. С него си в пълна безопасност. Донесох и малко дрехи, сигурно ще и станат. Защо всъщност ми помагаш? Да не съм ти нещо като любимка? Не ми останаха вече любими хора. Също и на мен. А на вратата няма никаква сигнализация. Разбрах, че имало нова стачка на миньорите в Полша. Бих се засмяла, но съм отвикнала. Защо се грижиш за нея? Не познавам тази твоя черта.
Господи, в какво ме забъркваш? Почти се намесих в това разследване, като не казах на никого, че малката е при теб. Какво ти става, Гарви? Нищо не казваш. Защо? Ако легна с теб, но само веднъж, ще се държиш ли малко по-приятелски? Искам да кажа, ако това е пречката. Не е това. Благодаря. Сега се чувствам по-добре. Знаеш ли какво си ти, Гарви? Лед. Ако някога имам нужда от сърдечна трансплантация, искам твоето сърце, защото не е използвано. Можеш ли да изолираш раните? Служи това. Какво си намислил? Просто го направи. Някой друг знае ли? Не. Трябва да ти кажа нещо, Гарви. През последните 6 месеца видях 2 други тела с подобни белези. Ще ти кажа и още нещо. Тялото на Хенли снощи е било освободено от моргата и е кремирано. Кой е подписал формуляра? Сестра й. Тя е непълнолетна. Знам. Трябва да те питам нещо. Слушам те. Става дума за Памела. Не мога да я оставя сама. Искам да кажа, трябва да й се организира опело, да се поканят приятелите й, свещеника да си каже молитвите. Не знам как да го направя. Трябва да ти кажа нещо. Предполагам нещо лошо, нали? Не. Мърдай. Можеш ли да танцуваш? Какво искаш да кажеш? Въпросът е прост, да или не. Можеш ли да танцуваш или не? Разбира се, че мога. Тогава танцувай. Ти си хлапе за Бога. Това е най-хубавата част от живота ти. Наслаждавай се. Да не си се побъркал? Искаш да танцувам сама? Знаеш ли какво ще си помислят за мен? Ела тук. Танцувай с нея. Какво? Искам момичето да се забавлява. Танцувай с нея. Танцувай с момичето или ще ти извие врата. Добре, господине. Кой е този? Не знам. Някакъв побъркан. Сигурно имаше причина да ме кара да се забавлявам тази вечер.
Зад страшното му лице и всичката тази подлост имаше всъщност едно сърце, което можеше да топти, когато той му позволи. Опитваше се да се грижи за мен по най-добрия начин, на който бе способен. Сега можеш да ми кажеш точно какво са направили с Памела. Все едно какво е. Искам да знам. Той ми разказа всичко. И тогава разбрах защо е искал да се забавлявам. Знам, че звучи идиотски, но мисля, че от тази нощ започнах да харесвам Джо Гарви. Трябва да ми кажеш каквото знаеш. Тя е мъртва. Вече не можеш да й помогнеш. Трябва да се погрижиш за себе си. Зад картината до масата има една видеокасета, която Памела ми каза да скрия. Знам какво има на нея. Моля те, умолявам те, не казвай на никого какво си видял. Тинсъл Хенли. Ти какво очакваш? Война? Къде е малката? Спи. Няма да се бавя. Свърши си работата, ние ще се оправим. Мислех, че спиш. Не спя. Къде отиде той? Не ми каза. Това на снимката съм аз. Всъщност, ето как се случи. Какво искаш да кажеш? Бях поел паса. Едно страхотно хващане. Летях по страничната линия и този изникна изневиделица. Направи ми нещо на гръбначния стълб. Целият ли си парализиран? Не чувствам нищо от кръста надолу. Боли ли? Не. Не усещам почти нищо. Не е ли странно? Казваш се Али Уилър, Али количкаря и си в това нещо. Бъде сигурна, че хиляди хора са искали да ме питат същото. Да, малко е странно. Наистина е странно. Искам да кажа Али количкаря. Защо не ми разкажеш какви лоши неща са ти се случили? Наистина ли искаш? Да, наистина. Честно. И двамата си имаме проблеми, нали? Прав ли съм?
Чия си ти? Твоя. Направи го за мен, Памела. Да. Точно така. Кое е момичето от снимката? Дъщеря му. Така си и мислех. Къде е тя? Мъртва е. Загина с майка си при катастрофа преди 4 години. Никога не съм виждал мъж да обича така, както той обичаше това дете, с цялото си сърце. Навярно би предпочел да загине той вместо нея. На колко години е била? Около 9. Значи сега щеше да е колкото мен. За това ли ми помага? Нещо като заместител на дъщеря му? Не знам. Тихо. Иди в кухнята. Какво става? Върви там и затвори вратата. По-бързо. О, Господи, не. Върни се! Бягай! Бягай! Матю, Марк, Люк и Джон, Бог да динат моя дом. Един да пази, един да се моли и двама на душата ми да дирят покой. Какво се е случило тук, Гарви? Гарви! 2 пъти е прострелян. Единият куршум е пронизал гръбначния стълб, но не той е причинил смъртта му. Хлопето тук ли? За какво хлопе приказваш? За малката Хенли? Значи тук си е държал. Майната ти. Не си тръгвай, Гарви. По дяволите. Тук няма никой. Какво искате? Някой се опита да убие малката.
Освен вас, никой друг не знаеше къде е. На кого казахте? Не ставайте смешен, не съм казала на никого. Едни приятели ме поканиха за празниците. Защо ме зяпате така? Махнете си ръцете от мен. На кого казахте? Около Памела все се навъртаха разни мъже, непрекъснато. Така се хвана и с този. Изпитваше нужда някой да я закриля. Кой е той? Никога не ми е казала името му. Тя беше дете, разбирате ли? Беше негова. Но вие не схващате какво ви говоря, нали? Той я закриляше. Това обяснява защо ние, балерините, понасяме всички гадости, на които сме подложени. А тя консумираше като гладно дете. Беше идеалната за него. Беше нечия. Как я е открил? Не знам, акулата как надушва кръвта във водата. Опишете ми го. Виждала съм го само веднъж. Къде? Моля ви, не настоявайте. Толкова съм оплашена, направо дъх не мога да си поема. Той ще убие малката. Ами аз, ако ви кажа, ще убия и мен. И без това няма да ви се размине. Знаете твърде много. Слушайте, ето истината. Веднъж Памела ме заведе на едно място. Бях толкова вцепенена, че не разбрах къде се намирам. Имаше някакви страшни мъже. И аз им позволих да правят всякакви сексуални гадости с мен. Толкова оплашена съм била. Не знам нищо друго. Кълна се. Сега бихте ли ме оставили на мира? Искам да се махна от тук. Какво пишеш? Пиша за едно момче, което измислих. Казва се Боби Блу. И какво прави той? Каквото поискам. Пише, че сме отишли в музея и си говорим за разни неща. Гарви? Обикалях наоколо, надявайки се да се сетиш. Не мислих, че ще му обърнеш внимание. Трябва да отидеш някъде, където няма да те намерят. Хайде. Какво има? Би ли ме изслушал за момент? Не искам да остана тук. Искам да бъда с теб. Никъде друга да не се чувствам в безопасност. Не можеш да останеш с мен. Защо? Ти си на 14 години, за Бога. Да не си откачила. Знам на колко години съм и какво от това. Онези хора също го знаят, но въпреки това искат да ме убият.
А аз се опитвам да те защитя. Не, не е вярно. Ти просто се опитваш да се отървеш от мен. Изобщо не ти пука. За теб аз съм просто поредния случай. Не те е грижа за собствения ти живот. Какво става за моя? Имаме една стая като за нея. В момента я приготвяме. Не би го направила, ако не се намираше в опасност. Ще ми кажете ли нещо повече? По-добре не, майко. Повярвайте ми, толкова е лошо, колкото ви го описах. Гарви! Какво има? Кажи. Кой ще се грижи за мен? Все някой. Някой. Кой е този някой? Не знам. Да не би, защото се държах лошо. Затова ли не мога да остана при теб? Няма нищо общо с това. Повече няма да съм лоша, обещавам. Моля те, нека остана при теб. Ще си мълча, нищо няма да говоря. Не знам как да бъда мила, никой не ме е научил. Не ме наказвай за това. Не те наказвам. Тогава нека да остана при теб. Не може. Прегърни я. Не. Джо, прегърни я. Не. Господи. Ела тук. Чуй ме сега. Всичко е наред. Ще се грижи за теб. Под дяволите. Не исках да стане така. Ти си ми като дете. Като мое малко момиче. От всичко най-много копнея да се грижи за теб. Нали не съм само заместител? Наистина ли ме искаш такава, каквато съм? Да, искам те. Няма друга като теб, повярвай ми. Ела с мен, скъпа. Нали ще се върнеш да ме вземеш? Да, ще се върна. Той ще ми бъде баща. Дай ми сега тази част. Увеличи я. Дай контраст. Още. Ето. 8141. Това е моя. Ти си добро, Чингия Джозеф. Не прави глупости. Можехме да те убием много пъти до сега, но ти не ми трябваш мъртъв. Не бързай да ме съдиш, Джозеф. Ела с мен. Ще ти покажа истината така, както я виждам аз. Ела.
Влез, Джозеф. Сядай. Това трябваше да изчака поне още една година. Мислехме, че не си готов. Така че ще ти дойде малко прибързано. Искам да ми слушаш до край. Когато бях на твоята възраст, да бъдеш ченге беше свято нещо. Буквално съм коленичил, за да благодаря на Бога за това, че ми даде възможност да помагам на другите. Ти си се чувствал по същия начин, нали? Разбира се, че е било така. Но нещата се влошиха. Това вече не е същото свято преживяване. Днес е смешно да бъдеш ченге, Джозеф, защото на обществото не му пука за почтенността. Убийства, наркотици, насилие. Всичко това нараства. Посветил си живота си на едно нищо. Посветил съм го на закона. На закона? Да. Но не и на справедливостта. Законът е една голяма глупост. Имаме закони, които позволяват на убийците да са на свобода, които осъждат насилниците на деца на терапевтично лечение. Законът е безполезен и това всеки го знае. И така, група хора, лекари, съдии, сенатори, наши колеги, всичките почтени и уважавани граждани се събраха заедно и решиха да направят нещо, защото системата вече не функционира. Ние поемаме пласьорите на наркотици, убийците, корумпираните личности, които са се промъкнали през съдебната система и им раздаваме справедливост. Убивате ги. Екзекутираме ги. Кой ви дава това право? А кой дава право на крадеца да влиза посред нощ дома ми и да ме ограбва с насочен пистолет? Отначало може да ти се стори прекалено крайно, но всъщност не е. Не може да се сравнява с онова, което става навън. Защо убихте Памела Хенли? За нещастие това беше грешка. Какво? Грешка, която трябваше да поправим. Тя щеше да ни изобличи в средствата за информация. Понякога, Джозеф, невинни хора трябва да умират, за да се запази жива идеята. А защо преследвате малката? Тя е доста разпасана. Страхувах се да не е разбрала нещо. И бях прав, тя знаеше за касетата. Ние искаме да се присъединиш към нас, Джозеф, защото всеки ден те съсипват. Защото имаш мечти, защото продължават да те пречупват заради желанието ти да вършиш добро. Ние искаме твоята омраза, твоят гняв и ярост, които копнеят да излезат навън. Позволи ми да те облегча. Моля те. Ела с мен. Ела с мен, Джозеф.
Сега си вкъщи, Джозеф. Всеки един от тези хора те следеше, откакто загуби семейството си. Всеки. Точно така. Баща й беше ченге. Загина при престрелка. Убиецът му остана на свобода благодарение на някаква техническа подробност. Вербувах Керан, докато беше в академията. Позна ли го, Джозеф? Да. Никой не може да ти направи този подарък. Никой освен нас. Това е отрепката, която уби жената и детето ти. Лежа в затвора общо 5 месеца и 11 дни. Ето какво е станало с нашето общество. Това е за теб, Джозеф. Убий го. Вече си подготвен. Трябва да направиш само една малка крачка. Убий го. Не съм искал никого да убивам. Моля ви. Направи го, Джозеф. Направи го заради жена си и детето си. Никога през живота си няма да се чувстваш по-добре. Джозеф. Не. Това са само приказки, Франк. Вие убивате невинни хора. Памела Хенли не е наранила никого. Не се отказвай. Толкова си близо. Чакайте, моля ви. Чакайте. Джозеф, не дей. Правиш ужасна грешка, Джозеф. Джозеф, все още не е късно. Джозеф, чуй ме. Джозеф, ти не можеш да се измъкнеш от тук. Твоят път за навън минава през мен. Ще ти дадем всичко. Ние ти искаме, Джозеф. Искаме точно теб. Не можем да ти позволим да си отидеш. Не го ли разбираш? Полицията, в която си отишъл да работиш, вече не съществува. Ти почти успя, Джозеф. Направи тази стъпка. Направи тази последна стъпка и стани един от нас. Джозеф, няма да убием момичето. Щом държиш толкова много на нея. Ти ще се грижи за Тинсъл. Ние знаем къде е. Дай ми я, Джозеф. Искам тя да бъде моя. Скачай. Хайде.
Гарви. Те отидоха при малката. Бягай от тук. Това беше Джо Гарви. Никога през живота си не се бях лъгала така за някого. Той не беше подъл. Бе просто самотен. Каквато бях и аз. И каквато продължавам да бъда. Мисля, че беше най-доброто ченге, което е живяло някога. Обичаше работата си и хората, които я вършиха добросъвестно. Обличаше се в зелено за деня на Свети Патрик. Никога не вземаше подкупи. И си плащаше на време дължимото към лигата. Толкова много ми липсва. Беше висок, с красива външност, добре облечен. И знаеше кой е Густав Малер. Какво повече искаш? Къде отиваме? Не знам, скъпа. Казаха ми да чакам тук. Гарви? Гарви? Знаех, че не си умрял. Чувствах го. Слушай, по-добре тръгвай. Не искам някой луд да те застреля от покрива.
Идвам с теб. Влизайте в колата. Не бях прав, Гарви. Дължа ти извинение. Така е. Искам да ми се обадиш някой ден, да ми кажеш как си. Къде отива? Няма нужда да знаеш. Онези хора ще дойдат да търсят него и малката. Така че ако някой пита къде е Джо Гарви, кажи му, че е мъртъв. Превод Росен Радонов. Редактор Йордан Андонов. Текста четоха артистите Татяна Петрова, Иван Джамбазов, Иван Танев, Пламен Захов. Тон режисьор Албена Салабашева. Режисьор на дублажа Йордан Андонов.